know, we played against very motivated team tonight in a great atmosphere. Also, our fans contributed to this great atmosphere. And I'm very happy that we showed our quality and our cleverness to take all 3 points tonight. Днес играхме срещу един изключително добре подготвен отбор. Получи се страхотна атмосфера. Нашите фенове също допринесоха за това. Щастлив съм, че показват нужната класа, да вземем от мира. Заповядайте с въпрос. Имам някакво поздравление за гледателя. Това ли е те, как да бихте различни? More or less. I mean, we all want to see CSKA winning consistently and winning difficult away games. The level of performance was not as good as it was last week, but it was enough for 3 points. Донякъде всички искаме да виждаме отбор на ЦСКА, който да побеждава и да побеждава при такива трудни гостувания. И качеството ни на игра днес не беше толкова добро, колкото миналата седмица, но беше достатъчно, за да вземем 3 точки. Fantastic, thank you.